Поредното изненадващо посещение от високо ниво в Украйна. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел се появи в някои от най-засегнатите от войната места, в Бородянка и в Буча. Изрази своята солидарност към украинския народ и каза, че историята няма да забрави военните престъпления. За да направим обаче всичко това история, за да осмислим видяното и случилото се в тези почти два месеца война, наистина трябва да го видим с очите си. BTV има късмета да има специални пратеници по местата, където наистина се случиха ужасяващи събития. Представяме и техните ексклузивни разкази и срещи с хората там. Стоян Георгиев за пореден ден е в Украина, в период, в който втората фаза на войната вече е в своята активна част. Стояне, добро утро. Разкажи ни онова, което знаеше ти за Буча преди да тръгнеш към Украина. Съвпадна ли с това, което видя? Здравей, Злати. Това, което видях в Буча, по-скоро не отговаря на представители на това, за това, което представлява една война. По-скоро изглежда като бандитизъм. Сякаш през този град са минали бандити, буквално. Защото всички магазини са разграбени, разбити. Вижда се, че всичко е взето отвътре. Стреляно е хаотично по сгради, по жилищни сгради. Разбити са апартаменти. Вижда се как са разбити, включително аптеки. Всичко, което може да си представиш. Разбити са в парковете, пейките, тревата, дърветата. Хората са правили, имат надписи по магазините си, по къщите си. Тук няма нищо, защото очевидно са се сблъсквали точно с това. Хората, войниците отиват при тях и просто искат да вземат нещо, каквото има. Без значение дали е магазин или дом. Самите хора, с които разговаряхме, местните жители, които са преживяли всичко това, същото и разказваха, че са избирали по-хубави къщи, където са предполагали, че може да има по-скъпи неща, влизали се и са взимали това, което им е необходимо. Съвсем конкретен пример, магазин, в който е имало техника и очевидно са взети телефони, защото вътре няма нищо. Са си взели, да кажем, и тези предпазители, протектори за телефоните и са изхвърлили паковките на протекторите, за да не правят, за да не им вземат място пред магазина. Всичко това все още е там и се вижда. Така че това по-скоро виждаме. Трябва да отбележим, че в Буча, когато влиза руската армия, там няма украинска армия. Това е един град, който има около 40 000 жители, в който според неофициални данни, но приблизително има около 3-4 хиляди души. Повечето са успели да се евакуират, още когато руската армия настъпва. Така че едни около 15 000 войници руска армия са били в един град, около един месец са го окупирали, в който има около 3-4 хиляди цивилни. Всъщност това е било армия срещу цивилни. Буквално не е имало война в този смисъл, в който може да си представим за една война. Всички тези избити хора, стотици вече свидетелства, не просто свидетелства, открити тела на убити хора, някои от тях погребани в масови гробове, и свидетелствата за зверствата, които са били подложени тези хора, действително повдигат въпроса дали това са били истински военни действия, а не е просто тормоз над местното население. Разбира се, казва се с това дали е геноцид или не, действията в Буча и изобщо руската инвазия в Украина, най-вече това, което се е случило в Буча, ще бъде една от причините да се разследва, как може да бъде квалифицирана присъствието на руската армия тук в Украина. Международни екипи и наблюдатели ще извършат това независимо разследване. Интересен обаче и друг въпрос. Допреди седмици, преди 24 февруари, Буча е предпочитано място за млади семейства, които се избират там, купуват си къщи, за да живеят далеч от града на чист въздух. Сега те нямат, както ти каза, нямат домове, нямат градини, нямат нищо. Кой ще плати за това, Стояне? Да, имахме точно такъв разговор с един човек. Най-обикновен беше неговата професия, някаква техническа, защото имаше много инструменти. И той това ни каза точно, защото вече е проучвал въпроса. Това е, той има апартамент. Неговият апартамент и апартамента на неговата съседка, която е от горния етаж, която е жена, мисля, че шивачка, каза той по професия. Хора, които нямат нищо общо с никакви военни или каквито и да било, да бъдат обект на някаква агресия. Танкът застава на улицата, стреля в един апартамент, стреля в другия, сградата се пали, всичко изгаря, целият блок е изгорял, половината сгради са изгорели. Конкретно за този човек, който говоря, е в Ирпен, съседния град на Буча. Той каза, че вече
опитал и се опитал юридически да разбере какво може да направи той, когато някой е дошъл и е унищожил имуществото му. Други хора, просто руските войски са минавали с танковете върху автомобилите им. Буквално такива видяхме много, защото тези автомобили вандализирани се събират на едни места и в края на Буча, и в края на Ирпен, на края на града, където се виждат всички тези автомобили, някои по които е стреляно, буквално с огнестрелно оръжие, вижда се по колите, други просто с танковете или БТР-ите минавано върху тях. Та този човек се обърнал към властите и те са му казали какво може да направиш, когато някой е унищожил имуществото ти, отиваш при прокурора, пускаш преписка в прокуратурата. Този човек е направил това нещо, след което се е поинтересувал какво ще се случи оттам нататък. Прокуратурата ще направи разследване, тя ще установи, че някой е дошъл. В случая това са чужди граждани, които са влезли незаконно в страната и е унищожил неговото имущество. Когато това се е случило и се установи какви са тези граждани, оттам нататък процедурата ще отиде към съдилище. Това съдилище ще отсъди на международни съдилища и това са няколко поне стъпки, 4 или 5, за да се стигне до международен съд, което може би ще отнеме много-много години, но това е единственото нещо, което този човек може да направи. Той вече се е интересувал. И в крайна сметка той вече е започнал тази процедура, защото буквално всичко, което има, цялото му имущество, е унищожено. И автомобил му, той ни го показа, и това беше по ирония на съдбата. Ние го бяхме снимали преди това в това гробище огромно, където е там. И той каза, и моята кола е там, и после видяхме на кадрите, че сме снимали и нея. И колата му, и жилището му са унищожени. За щастие той е жив и това, което му предстои, както на хиляди украинци, особено в предградията на Киев и в Буча, и в Ирпен, Бородянка и селата наоколо, ще имат този казус. Кой ще възстанови щетите върху имуществото им? Вчера се срещнахме с един човек, който е от малкото останали, били в Буча, цивилен гражданин, който е видял с очите си това, което се е случило през този ужестяващ един месец в неговия град. Предлагам ви да чуете неговия разказ. Буча е град-сателит на Киев с около 40 000 жители. Повечето успяват да избягат преди руската армия да окупира града. Евгений Олексенко от град Буча, един от тези, преживяли руската окупация. Срещаме го в двора на църквата Светия апостол Андрей, която е превърната в масов гроб по време на руското владение на града. Това, което се е случвало в Буча, е вероятно да стане причина руската агресия в Украина да бъде определена като геноцид от международната общност. С багер беше изкопана огромна дупка, ширина 10-15 метра, дължина 20-25 метра и от цяла Буча докарваха телата на тези, които бяха разстреляни. Те ги хвърляха, както фашистите едно време, в една обща дупка и това продължаваше няколко дни. Докарват, хвърлят и покриват с земя. И това бяха само цивилни хора. Преди седмица телата от масовия гроб са екскумирани. Тече международно разследване. Всичко започва на 28 февруари, когато руската армия влиза в града. Беше достатъчно една снимка от телефон на тяхната техника. Затова убиваха. Една снимка – убивате. Достатъчно е да видят един СМС, където пише «Войници, танкове, БТРи». СМС – разстрел. Аз видях как застреляха едно момче на 35 години. Цивилен. Вървеше по улицата към хранителния магазин. Долу беше руския блокпост и военна машина. По принцип магазините не работеха и трябваше от някъде да търсим храна. Той вървеше към магазина, който по това време вече беше разграбен. Ти го видя? Да, аз видях това момче. Той вървеше и машината беше пред него. Те казаха «Спри!» Той отговори. Аз отивам в магазина. Последва един откос отгоре и един откос в него. Момче на 35 години. Имахте ли възможност да контактувате с руснаците? Всеки ден, по няколко пъти. Питахте ли ги защо? Аз ги питах. Млади войници, защо сте тук? Те отговаряха. Ние дойдохме да ви освободим от Америка. Аз му казвам, добре, аз съм гражданин на Украина. Както и всички около мен са граждани на Украина. Къде е Америка? Те обаче казват, Америка ви окупира. А защо убиват? Не знам. Вие можете ли да обясните защо животните са животни? Аз не мога. Това не са хора. Имате ли близки, които са били убити? За смартфон и снимката на унищожена руска колона. Това беше моят кум. Познаваме се от 30 години.
беше застрелян за снимката на унищожена руска техника. Взеха му телефона, видяха снимка, изкараха го настрани и го застреляха. Установили се колко хора са убити. Мисля, че още половин година ние ще ги броим. Около болницата има три фризера, които са пълни с трупове. Когато руснаците влизат в Буча, там няма украинска армия. 15 000 руснаци срещу 3000 цивилни. На 1 километър от тук има детски лагер. Там изгаряха трупове. Правеха го чеченци. Те влязоха в края на февруари и до последно бяха тук. Извършваха зверства. Те се държаха като зверове. Евгений и съпругата му са преминали през този кошмар заедно. Когато минавахме блокпостовете с мъжа ми, в един от случаите той ме извика само мен, поиска документи и направо ми каза: "Ела с мен." Честно казано, беше много страшно. По принцип, аз обичам да ходя с грим. Но след тази случка, мъжът ми ми забрани да го правя и се стараех да изглеждам много грозно. Градът, който виждаме днес, не прилича точно на поразен от война. По-скоро на град, който е бил подложен на бандитизъм. Разбити магазини, стрелба по жилищни сгради, станкове, ракети, всякакво оръжие. Сградите, които са били по-удобни за удар, са били ударени. Над 500 са убитите в Буча, но все още има липсващи хора. Всеки ден се откриват нови. И малко може би да дадем идея за това как изглежда Буча, защото вчера взехме това интервю, може би видяхте в двора на църквата, където са погребани в масов гроб всички тези хора. Картините, които виждахме до този момент от Буча, бяха като от миналото, като от може би Втората световна война, стара техника, която е по улиците разбита. Всъщност тази част от града, която е здрава, ни дава идея, че това е едно много добре уредено предградие на Киев, изключително проспериращ град с много хубава инфраструктура, с хубави сгради. Има места, където има жилищни комплекси, които са по-многоетажни, с много добро уредена инфраструктура, с футболни игрища, детски площадки. Има и такава част от града, където има еднофамилни къщи. Личи си, че там живее такава част от населението, която може да си позволи да живее по-добре. Определено един много хубав град. Подобен град е и Ирпен. По-голям той слят. Те са заедно, може би правят едно около 150 хиляди души, Буча и Ирпен. Всички тези места са предпочитани за много киевчани, които могат да си позволят да отидат да живеят в предградията, както в жилищни комплекси, така и в къщи. Така че това се случва. Не би било приемливо, разбира се, и би било ужасно да се случва където и да било, но когато виждаш, че се случва на едно място, в което живеят хора, които живеят съвсем нормален, цивилизован начин на живот и се случва с цивилно население, на място, на което дори няма никаква армия, както вече споменахме, защото когато са пристигали руснаците, там не е имало украинска армия, е действително още по-трудно да се възприеме как е възможно нещо подобно да се случва в 21 век. Стояне, благодаря ти. Следим с огромен интерес и тревога, разбира се, вашето пътуване в Украина. Пазете целият екип и продължавайте да ни разказвате от първо лице за случилото се в Украина и в тези толкова тежко пострадали места. Аз изпомням и Екатерина Пева, която сме включвали многократно в нашия ефир. Българка от Буча, която е живяла точно там, която ни каза: "Аз ще се върна там и отново камък по камък ще съградим града си." Така че Украина след известен период от време ще започне да се съзема от ужаса и кошмара, който изживява вече втори месец. Продължава.